приятели! Днеска е фейс ревюто. Навънка е тъмно. Навънка е нощ. Много е тъмно навънка. Навънка е много твърдо. Така. Навънка е много твърдо и страшно. Преди малко чух някакви звуци, но мене ме страх, защото фейс ревюто най-накрая. Тук е доста студено. Не знам, навънка е доста тъмно и малко ме е страх, но това е дълго очакваното фейс ревю. Мисля, че не сме направили 70 абоната, но са 69, защото аз преди това даже правих фейс ревюто, така че давайте към 100 абоната и към 1000 и към 5000 и нагоре към 10 000 на 100 абоната или пък някъде на 80 или на 90 ще снимам с фейскам. Даже може дори и като направя утре видео, не знам, като другото, добре, приятели, няма да правя фейскам на 100 абоната, просто си снимам вече с фейскам. И да, фейс ревю, добре. Мисля, че фейс ревюто трябва да приключи до тук. И чао!